Здравейте, приятели! Десертът, който ще приготвим днес, не може да се похвали с бляскав външен вид. Напротив, изглежда доста скучно. Всичко това обаче се компенсира от великолепният вкус. Ще представя рецептата, както винаги, в няколко стъпки, тъй като за да сглобим нашия десерт, ще ни бъдат необходими различни елементи. И така ще започнем с кремът от праскови. Предварително измийте и подсушете плодовете, след което нарежете на достатъчно еднакви, не много големи парченца. Поставете всичко в един съд, подходящ да отиде на котлона, и добавете съответно захарта, нишестето, и сокът на един лимон. Разбъркайте добре продуктите. И тук следва котлона. Използвайте бавен огън и бъркайте, докато сместа се сгъсти и се получи един крем. Следва кремът с рикота. Тук няма да варим, ще смесим просто продуктите, които сме предвидили. Малко рикота, една ванилия, за да ароматизираме. Пудра захар и едно яйце. Следва да приготвим горният слой на нашия сладкиш. Ще ползваме бисквити, които ще редуцираме на трохи по този начин. Добавяме количеството брашно, една чайна лъжичка бак пулвер, тук следва захар, ще разбъркаме сухите съставки. Това е настърганата кора на един лимон. С нея ще ароматизира. Малко прясно мляко и разтопеното масло. Сега ще разбъркаме енергично, докато получим смес с аспекта на пясък. Приятели, това са продуктите за основата. Тестото аз съм приготвила предварително и разточила. Няма да проследим заедно процедурата, но ще оставя линк с базовата рецепта, в която можете да видите точно как се процедира. А ние продължаваме напред. Съдът, в който ще печем, е с диаметър 22 см. Поставяме кората, която ще ползваме за база. Изрязваме краищата. И започваме с прасковения крем. Следващият слой ще бъде кремът от рикота.
Пропуснах да ви кажа, че оставих 2-3 лъжици от прасковеният крем, с които сега ще оформя един кръг в средата, за да мога да придам малко настроение на сладкишът. Тук ще ползвам този ринг, облечен в фолио от алумини. Вие можете да използвате и пластмасова чаша, тъй като е по-лека и няма да потъне. И сега наоколо ще поръсим обилно с трухите, които бяхме приготвили, с пясъкът, който бяхме приготвили. Ще отстраним ринга. Е, вуаля, оформихме едно прозорче, през което прозира нашият цветен крем. Изпичаме на 180 градуса за 30-35 минути. Е, вуаля, готови сме. Вкусът наистина е вълшебен. Контрастират нежната текстура на рикотата с възкиселият вкус на праскови и хрупкавите трохички отгоре. Приятели, това беше днешното ми предложение. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, знаете вече, лайк, споделяйте в социалните мрежи с вашите приятели, абонирайте се, ако все още не сте го направили. А на мен не ми остава нищо друго, освен както всеки път да ви пожелая бон апетито и до следващата интересна среща.